Ще дойдеш вкъщи, ще ми станеш къщовници. Ще те храня само с вас. Идеш сега и гориш. Страх ме, бабо. Свърши ли, бе, моята? Спокойно, ще умре и ще се отървеш. Нищо, бе, тате. Искам раничка. О, тя е една млада, ще би не по 5, по 10, не по 15, по 30 пъти. Няма. На ръце обеща да мино. И ти вярваш ли, моето момче? Да. Лъжа е името й, бе. След като си решил, че обиждаш... Ама аз я обичам. Добре, що ме обичаш? Добре. Дядо Инвидо. Здравей! Нали в манастир беше, бе? Бях, ама избягах. И там смърт. И тук е смърт. Тук да умра поне герой съм. Какво му стана на моя бабишкер не знае. 40 години сме живели заедно. А сега полудя и ме начини. Да съм знаел,